Повечето хора си представят хакерите като някой, който цял ден стои пред компютъра в къщи, не е много социален, не излиза много. Повечето му контакти са онлайн, чат, фейсбук, като всъщност не е така. Голяма част от тази общност работят нормална работа, работят нещо друго, но това, което правят в свободното си време, реално е тяхната втора природа, втора същност, до някъде провокирана от любопитство. Това е, което ги тласка отвътре, как работят нещата, какво стои зад дадена разработка, за даден софтуер, за това как се случва нещо. По принцип, хакерите са си в 3 разделения. Black, т.е. тези, които изцяло се занимават с нелегалните неща, сивите хакери, които работят за страната, която плаща по-добре. Единият път е на тъмно, единият път е бизнеса, следващия път е правителството. Общо взето са икономически ориентирани, без много големи огризения, че единият път са от едната страна, другия път са от другата. И третата група сме ние, белите хакери, които работят в тази част постоянно да търсят решения на проблемите и да си прилагат уменията. Това разделение е черни, сиви и бели, по-скоро е етично от това от коя страна работиш. Тук във Варна имаме доста добра почва и доста добра история. Има предвид технически познания, още преди с Варна Hacking Group, които станаха доста известни по всякакъв начин, поръчвайки стоки отвън. Съвсем наскоро също имаме няколко примера с тотото от Варна, момчета от математическата гимназия, които успяха да си фалшифицират реално, че са спечели от фиша. Не им се получи, че имаше още един диск, където се пазят всички записи. Назад, като се върнем в историята, постоянно тук имаме кадри на доста високо техническо ниво. Може би всъщност това се дължи на математическата гимназия, на техническия университет. Когато хванат дадена хакерска група, тя се е на нива, т.е. има хора, които не разбират много или почти нищо и само вършат мръсната работа. Когато хванат хората, които, всъщност това се случва и по-рядко, които са с по-високи технически познания, аз не знам някой да е останал да си излежава присъдата тук в България. Тоест, на тези хора им се дава опцията или да изберат да се излежават, или просто си отиват на работа за нашите служби или най-често за правителството на САЩ. Няма някой, който да е останал в малката тъмна килийка. Наскоро попаднах на нещо доста интересно, пак от Варна, където бяха се възползвали от сайт, т.е. тя е платформа, в която се регистрирате, вършите разни дейности и тук се случва следното нещо: на първо число на месеца се нареждат всички плащания за миналия месец, които са заработени. Всъщност този случай е съвсем отскоро, преди няколко месеца, където този хакер, след като всички са се събрали на едно място, и той просто включва да подслушва бежичния интернет, хваща паролите, с които всички си влизат в профилите и смени банковите сметки, на които трябва да се наредят на първи парите. Сумата не беше голяма, само 20 на хиляди. Хванаха го в крайна сметка и то не го хванаха поради техническа причина, а пак че се похвали твърде много. И да, това е съвсем наскоро. А с малко повече време, с малко повече автоматизиран софтуер, да кажем, че ако сте хванали 100 пароли, можете на всичките едновременно в рамките на една минута да смените всички сметки преди системата да направи плащане. Тогава вече парите са доста. Когато бях реално
реално на 14 ми взеха първия компютър. Тогава в интернет нямаше такава цензура, както в момента, и човек можеше да се намери всякакви инструменти, с които да работи, да пробва дадени неща. Не бяхме в Европейския съюз, нямаше никакво външно законодателство, дори вътрешно си нямахме. И тогава това бяха много добри години. Човек бързо да натрупа опит в това как работят дадени системи и чужди системи и така, но вече в това реално няма голям смисъл, тъй като не се налага. Голям брой фирми и западни компании имат този проблем от изток и е много по-лесно и по-добре да просто да работиш от страната на добрите. Тук надолу следващото име, втория заразен от ботнет компютъра, третия заразен. Международната асоциация по киберсигурност е създадена в края на миналата година. Така е водена от идеята да помага в защитата на всеки, да не стане жертва и да спести наистина много нерви и много пари след това за възстановяване или след кражба на данни, което реално се оказа, че в България никога не е мерено колко е тази загуба от кражба на данни, от изтичане на информация. Тук е с коя версия са заразени. Тук посочваме на съответния под. Можем да влезем в директорията му и да свалим цялото съдържание. Напоследък има доста интересни случаи, пикантни. Идват хора, които примерно тук преди няколко месеца една жена, която мъжът й беше включил телефона на подслушване с по-специализиран софтуер. И на този телефон, който е включен за подслушване, всичко се вижда. Къде сте били, с кого сте си писали, какво, в колко сте си тръгнали от дадено място, кое е следващо, на което сте отишли. В случая беше любовна драма. В момента има 3-4 неща, които са така доста нашумели като теми и като технически средства. Едното е софтуера, който е за подслушване на телефони. Това не говорим за това, което разполагат службите. Това всяко частно лице реално да си вземе такъв софтуер и да го инсталира на даден телефон, с който да може да следи от срещната страна. Това е, бих казал, вече почти масово. Друго, което се среща често в момента е опита за хакване и за достъп до бежичните мрежи. Тъй като бежичният интернет, просто самата технология е такава, че позволява доста по-лесно подслушване на паролите и на това какво правите във Facebook, директно на имейла ви. Има още две неща. Едното е това с хакнатите уебсайтове, с системите за електронна търговия, но там обикновено се търси списък с клиенти. На един електронен магазин всеки цели имейли и телефони на клиентите и какво са купували. Това са част от опитите. И другото, което последно няколко години нашумя много, това са вирусите, които крадат банкова информация. Ако някой се е набелязал дадена цел, ако трябва ще е ден и няколко години, ще се проверява всеки ден дали се е обновила софтуера, дали има нови служители или нещо, ни име наред са изпуснали. Ако са си ги харесали, ако трябва за 1-2 години ще си ги дебнат, обаче в крайна сметка ще намерят начин да си получат каквото им трябва. Разбира се, ако наистина се заслужава от среща.